Здравейте, приятели! Няма нужда да се представям, понеже това видео така иначе е в моя профил. Знаете кой съм аз, знаете кои сте и вие, знаете, предполагам, къде се намирам. Добре познатата вече е моя кабина. Но този път ще ви представя две видеа по-различни, не просто за забавление, а лично впечатление да изразя. Понеже така иначе с много хора ще си говоря, като се прибира в България, с какви впечатления съм останал от пътуването, от живота тук. Направо реших да споделя видеята и да е ясно на всички. Даже чернова съм си подготвил, понеже, така да не забравяме, по принцип не съм много добър в тези изказвания. И примерно започна с това, че тук на кораба като цяло има супер голямо разнообразие на хора и култури. Срещнал съм хора вече от поне 33 държави. Всеки с неговите си различия, виждания за живота, култура и така нататък. Но да говоря сега за местата, където ходиме. Тук по Карибския басейн, най-наболелия въпрос. Къде ходя? На Бахамите, на Кайманите, Ямайка, разбира се, да не стървеме за всички мои приятели. Ямайка, да знаете, че когато ви говорят за Боб Марли, въобще нямат предвид за музика. Въпреки че сигурно ви е ясно, не? Но по тези места, какво ми направи впечатление? Хората въобще не живеят по-добър живот от нас, който го живеем в България. Мизерията тук е много по-голяма, като цяло, но са изключително позитивни и добри. И помежду си, спрямо от другите. И като цяло всичките са точно на този принцип, известния ямайския No Problem Man. Всичките са такива позитивни, въобще не им пречи това, че няма този класен живот, който, нали, по принцип всеки се старае да има в Европа. Тук хората си казват, нали, сме живи и здрави, забавляваме се, имаме си моренци, всичко. Това е, което в момента липсва в България, позитивизъм, който тук го има много и определено хората много по-добре се изкарат в по-мизерни условия. Друго да погледнем черновата пак плана 6 клас география. Като цяло местата са голяма развлена, където ходим. Примерно Бахамите, там Насао, това, който е ходил вече по корабите, му е ясно, че е дупка. Зле е ситуацията. И въобще не се чувствам кофти, че съм бил този път, че съм работил толкова на кораба, пък съм видял някаква мизерия. Напротив, много съм щастлив, че ги видях с очите си, изпитах го това усещане с себе си като цяло, на живо. И мога да се прибера сега и да кажа, да, много е зле, калища, работи, мизерия, обаче поне знам. Отишъл съм, видял съм, трябва да се стараем да ги постигаме такива неща. Това е моята мечта и в момента се сбъдва мечтата. На Карибите съм, добре съм, жив и здрав, работя безпочивен ден, обаче това въобще не ми се отразява и съм си аз. Имам време и клипове да снимам, което пак е част от мечтите ми. Да погледнем сега тук какво следва. Така, много са позитивни хората, два пъти съм се го написал, нали, да не забравяме. Да, много интересно нещо е, че тук хората по принцип, мене като ме видят, такова си ме приемат като местен. По начина, по който се държа и най-вече по начина, по който изглеждам. Хондурасите си мислят тотално, че съм си техен човек или съм от Сен Мартен, някой остров там, мъничък. Те викат, но possible Пайза, но possible България, where is this? Само бели хора там. И като цяло много готино се чувствам, защото такива хубави хора тук, позитивни, и те си ме приемат като техен човек, като събрат. Ами като цяло това е за сега първото видео. Много да ви хареса, аз съм много добре. Peace! И нали за Боб Марли разбрахте внимателно, да не стане някоя грешка.